Здравейте, уважаеми зрители! Това е първата ни среща за месец юни. Аз съм Миглена Хаджипенчева, а предаването е Песни за душата. И днес имаме намерение да ви направим част от вълшебството, наречено музика. И този път ви предлагаме възможност да се докоснете до магията на песните от любимият ни музикален жанр. И с това издание на Песни за душата, роденото от човешкият гений ще достигне до вас, за да погали душите ви. По начин, присъщ единствено на музикалното изкуство. Не пренебрегвайте момента. Ето кои песни ще слушаме днес. Сега накратко ще ви представим предстоящото в предаването и, разбира се, участниците в него. Ти безброй мечти.
Сватбата с пицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Пътеката, пътеката обратно не ще ме върне в детството ми златно. На детството с пицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Тайна към извора далечен на моята река, претъпкана отдавна от улицата главна, останала далече от днешния ни ден. С гласът на трепетлика тя в нощите ме вика и чака да се слее завинаги с мен. Пътеката, пътеката обратно ще ме върне в детството ми златно. На детството с птицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Пътеката, пътеката обратно не ще ме върне в детството ми златно. На детството с птицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. И аз се питам врага, дали ще ме лъжака, дали ще я намеря след толкова лета. А толкова далече е детството ми вече, отишло си е с него завинаги и тя. Да ми тайна, към извора далече, на моята река. Пътеката, пътеката обратно не ще ме върне в детството ми златно. На детството с птицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Пътеката, пътеката обратно ще ме върне в детството ми златно. На детството с птицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Пътеката, пътеката обратно не ще ме върне в детството ми златно. На детството с птицата ми бяла и тя е безвъзвратно отлетяла. Сега следва да чуем как пеят и пловдивчани. Представям ви един от най-силните състави в историята на музикални празници Еврофолк. Вокална формация Орфей, с ръководител маестро-академик Виолета Ковачева. Ще слушаме песните «Очакване», музика Виолета Ковачева, текст Георги Захариев, Пловдив. Музика Виолета Ковачева, текст Радка Шишманова. Солисти Верка Бонева и Лариса Нешева. Прощание славянки. Това е руски военен и патриотичен марш, написан в град Тамбов през 1912 година от щабния тръбач на 7-ми запасен кавалерийски полк Василий Агапкин. Поводът за написването на марша е Балканската война. Маршът ще звучи в аранжимент на госпожа Виолета Ковачева. Yeah.
и песен за душата. Shine.
Надявам се, че и днес, приятели, се чувствахте добре с песни за душата. Благодаря ви, че бяхте съпричастни към случващото се тук. Сега остана време само за една финална песен, с която ще се върнем отново на любовната тематика. Запазете хубавите си впечатления от преживяното днес в песни за душата, възможно най-дълго или поне до следващата седмица. Довиждане, до тогава! Тая вечер аз не чака, ти при мене да се върнеш. Хей, свираче, свирете ми, за раздялата на двама. Хей, свираче, свирете ми, за раздялата на двама. Сърце говори, научите да не вярва, но към тебе щом погледна, всичко аз за миг забравя, но към тебе щом погледна, всичко аз за миг забравя. Се върнеш, щом усети своята мъка, радостно ще ме пригърнеш, не ще има вечна злата, радостно ще ме пригърнеш, не ще има вечна злата. Без тебе, не мога без тебе, хей, животе, дай ми сила, вечно да я търся и да я очаквам, ласката ти мила. Не мога без тебе, не мога без тебе, хей, животе, дай ми сила, вечно да я търся и да я очаквам, ласката ти мила, ласката ти мила, ласката ти мила. Ты не приспишь, ты не отдашь.